Здравейте, хора! Това е, може би, втора част е на клипът за гримиране на сляпо. Слабо гримиране, бе. Сляпо гримиране, да. Да, сега тя, която беше в предишния клип зад камерата, тя ще гримира нея, която ме гримираше мен. Нека да започваме. Да, нека да започваме. Стига се обясня. Давай. Ох, Айде, взимай нещо. айде се сващам. Ето това. Я да ви ръко. Дай да покажем пред камерата. Да, аз ще го покажа. Аз ще го покажа. Така. Галки, дай ми. Така, да. Обратно малко го показахме, но нищо. Чакай. Дай като е отворено да го покажем. Махни тампона и дай да като е отворено да го покажем. Това ето. Айде, дай ми го тампона, че трябва. Къде е? Леко само да го Приближи. Не, с тампона! Да, аз си казах на не. Не, къде си? Ела към мен. Тя е точно пред теб. Сега ще ми иде косата. Само да... Как искаш ли венчето да си махнеш бретона? Без по бретона. Що ще ти махне такова, що ще ти такова бретона? Айде. Къде е? Ма ти не трябва да се оглеждаш, Галке! Даре, ти иди от другата страна. Чакай. Къде си размених местата, защото момичето е това моме. Къде си? Много се оглеждаше, то не трябва да се оглежда. Ще спусна камерата. Нищо, дай една ти венчето. Една венчето. Добре, давай си. За други си остана, че... Имам да ластик да се Че вържа. сигурно ще ме... Значи венчето да си махнеш бретона така. Дай ми ластик. Ластик не ти трябва. Добре, айде. Айде, Галке, Галке. Не, още малко. Галке. Буските обаво. А, така. Фигата. Значи това. Сега следващото. Галке, пусни си косата. Тя може само бретона да ти нацапа. Косата няма шанс. Дай да си го отворя. Дара ти го отвори, Дарай. А? Дара. Дай. Дай, ма. Говори на мама пред камера. Е, видим кой цвят ще вземем. Ние трябваше да показваме преду. О, браво. Това е хубав цвят. Късмет имаш, Галке, късмет. Значи венчето колко пъти да ти кажа. Ай, дай. О, как се стъмни. Оп, малко си сложих пръста. Ти първо пред с ръката. Хайде сега и другото учо. Чакай, беше. Това беше. Да. Не. Къде е косата? Давай, мъжи. Къде е косата? Къде е учо? Тя си държи, дари, мъжи, където ти падне. Ама Галино! Махни си ръцете! Добре. Ма то така наистина, Галке. Стига. Дари, стига. Добре, маничко само е. Галке, наси слушай венчето ти. Не! Ти пипай преди да мажеш. И трили, бе. Да, нищо ти няма. А четката кой ще ти прибере? Обърни се към камерата, Галки. Дай малко по-отблизко. Така. Е, това сътвори нашата приятелка. Моме, Калино. Колко пъти си служих пръста пред камерата. Айко! Гледай, виж по ногът имам червено от червилото. Стига си разхвърляла. Стига си разхвърлява проклетио. Къде искам един без Дари! странна форма? Тя хвана червило. Не, жаба. Престани! Ровиш като кокошка. Първо пипай. Червило. Тук. Ай, ми поне го нацели. Малко де. Ма поне половината остана и я нацели. Галка ще огледа там. Галино! Добре, Колко сме красиви. Красотата е най-важната. Леле, мале, колко сме красиви. И бляскаво дай по-отблизко така. О, мал! То верно има бляскаво.
Къде е да Стига фон таковата. Искам аз да съм пръстчето, на пръстчето. Тя не ми е туряла в това. Нищо, то не е за да... Мамка ти ста. Първо пипай. Само да не ми Тя ми мачервило. Какво ме интересува? Само да не ми го мазеш по косата, защото това няма... Как по буските го маже. Стига. Стига толкова, стига. Сега Галки сложи капачката. Спирала. Галки е най-страшното идва. Спирала. Аз се забравям и така си мърдам камерата. Ужас. Това не е... Я да видя кое е спирал, зе. Добре. Сега ако и направих нещо, Дани... Чакай да покажем кое е спирала. Това е... спирала. Айде, първо питай. Пипай. Мъни си ръцете, ме. И Бритона! Дигни го така нагоре. Нагоре, обилно така нагоре. Тук е. Леле, стига. Дари, стига, моля те, стига. Дай, Дари, стига, моля те. Другото око. Лепле. Какво ми интересува? Стига, моля те. Готова. Не, гланц. Стига, Дари. Айде така. Раз, два, три. Раз, Това сътвори нашата приятелка. два, три. Искам на това. Така, сега тя ще се огледа. Да. Айде, Това беше нейната реакция. Сега аз ще гримирам тази мома. Покчачи на хорош. Така, почвам. Сега това ще... да. Обръках се. Довиждане.